Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и както сте видели от заглавието и тъмнейла, в днешното видео ще ви покажа едно от любимите ми мезета, подходящо за студена ракийка през лятото. Става въпрос за една салата, която в заведенията може би ще срещнете под името жатварска. Тук не съм е кръстил така, за да не се получават обърквания, тъй като по ресторантите много често ще срещнете най-различни вариации на тази салата, защото според мен няма някакъв определен стандарт, както е да кажем за шопската, и всеки може да си заменя разни компоненти. Аз съм си добавил царевичка, която не винаги се слага, също така обичам да имам маслинки, някои хора добавят отгоре и изтрошени орехи, също много добра комбинация. Честно казано, когато са налични и има хубави патладжани, си грилувам патладжанче и си го правя долу като канапе, върху което си слагам тази салатка, така че може да пробвате и този вариант. Реализираме днешното видео с подкрепата на нашите партньори от фирма Clio, чието чушки и царевица ще използваме за приготвянето на салатата, за което им благодарим. Тук пред мен вече съм си подготвил необходимите продукти за салатата. Разбира се, ще има класическите зеленчуци, домат, краставица, ще сложа червено лукче, което ще смачкам с малко сол, за да си пусне аромата и леко да го укрехкотя. Маслинки, може да бъдат черни или каламата, сиренце хубаво, разбира се, печена капия, царевичка, която придава една много приятна сладост, както казах, от нашите партньори фирма Clio. Със свежест накрая ще добавя пресен магданоз. Ако обичате, може да си направите едно леко песто, което може да бъде не само с босилек, може да си го приготвите и с магданоз или други билки и да си вкусите салатата по този начин. Това, което обаче аз ще направя, може би ще ви се стори малко по-различно от класическите овкусявания на салатата, просто с олио и сол. Ще си направя едно винегретче с оцет, чесън и малко мазнина, може да бъде зехтин или олио. Чесъна и оцета играят една много интересна роля и дори в различни стари книги съм чел, че те отварят изключително много апетита. Сами се сещате, когато помиришете оцета и чесъна, как устата ви направо се изпълва със слюнка, което е помагало в бедни години хората да си правят храната по-апетитна и по-лесна за хапване. Не случайно в българската кухня, особено по-старите рецепти, имаме най-различни притурки към супи, приготвени от оцет, чесън и примерно люто, както е за шкембето, или пък различни разядки с чесън, където също може да се добави оцет и просто с вода да се смеси и да си топите с хляб. Стават изключително вкусни и, както вече казах, отварят апетита. Започвам салатката, като си нарязвам червеният лук, тъй като искам да го смачкам. Нарязвам си лука на полумесеци. За това количество, което аз правя, мисля, че половин глава ще ми е повече от достатъчна. Слагам си го в купата, добавям 2-3 щипки сол и просто леко го смачкам. Може да си направите и маринован лук, като просто го залеете с една отвара от оцет, малко захар и вода. Тя трябва да бъде вряла от котлона, поливате лука и след половин час е като маринован. Тази рецепта съм ви я показал няколко пъти в други видеа. Махам зелената част от домата, мога да си го прережа на по-малки парченца. За тази салатка предпочитам да не са особено големи. Краставицата ми е доста голяма, така че си взимам само половината и ще я обеля, тъй като кората не ми изглежда особено свежа. Прерязвам и нея на 4 дълги ленти, които сега ще направя на купчета много лесно. Добавям си няколко лъжички царевица, като гледам да я отсеждам, за да не ми разводни салатата. Валя си 2 печени чушки, тъй като аз много ги обичам и само една няма да ми е достатъчна. В общи линии ги смятам по една на човек или на порции. Почиствам ги, ако има някъде останало малко черничко или пък семки. Тези са много добре почистени, още преди да ги затворят явно. Прерязвам и чушката на ситни парченца. Добавям и нея в купата заедно с останалите съставки. Преди да си забъркам и сошчето към салатката, ще нарежа един малък стрък пресен магданоз. Изстрелвам и него директно върху чушките. И сега за сосчето в едно бурканче си стискам една голяма скилитка чесън, която изключително много ще отвори така цялата салата и ще я направи малко по-различна. Добавям 2-3 ступени лъжици мазнина и една 2 ступени лъжици оцет. Това сосче може да си забъркате и по-голямо количество и да си имате за овкусяване на най-различни неща. Разклащам хубаво. Сме готови да овкусим. Дълги години бях доста скептичен да се слага оцет в салата, която има и домати в нея, но откакто започнах да го правя, салатите ми са много по-вкусни, поне лично за мен, разбира се. Тъй като в сосчето не съм добавил сол, тук ще си овкуся с 2-3 щипки, но няма да прекалявам, тъй като и сиренцето също ще добави соленост. И си овкусявам с соса. Може би се чудите как се получи тази емулсия. Всъщност чесъна
има това свойство да свързва мазнината и оцета. Разбърквам хубаво, за да се вкуси всичко много добре. Разбира се, може да опитате, за да прецените дали има нужда от още сол. Мисля, че моята салатка е доста добре вкусена. Отгоре си натрушавам малко сирене. Според мен така е по-натурално да се начупи. Или както биха казали французите, по-провансалски. Завършвам с 2-3 маслинки и по желание може да добавите малко магданоз и отгоре за зелен цвят. Чудесна салата, както виждате, освен на вкус и на визия. За съжаление съм с колата и няма как да си сипя една малка ракийка, за да я дегустирам заедно с нея, но ще ви кажа така през екрана на здраве. Комбинацията от печената чушка, леко сладката царевица, зеленчуците овкусени с това сосче. Наистина нещо различно, интересно и много вкусно. Опитайте и се уверете сами. Долу в коментарите очаквам вашите предложения с какво питие вие бихте комбинирали тази салатка. Преди да ви оставя, искам да благодаря и на нашите партньори от фирма Clio за това, че ни помогнаха при реализирането и на тази рецепта. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще ви очакваме отново следващия път. Чао, чао!